Марми Гранити е лесният за нанасене мрамор. Мазилката представлява система от продукти, която възпроизвежда луксозните и естествени камъни, като мрамора и гранита, чрез лесен и икономичен процес. С лекота може да преобразите стени, колони, парапети на стълби или където и каквото искате от интериора или фасадата. Всеки от 8-те вида мрамор се предлага в комплект, съдържащ основното покритие, крайното покритие и защитния лак. Заедно с тях получавате пластмасова шпакла и специален маркер за фугите. Нанесете един или два слоя от предложения цветен основен слой, разреден с 20-30% вода. Оставете да съхне 4 часа, след което нанесете крайния ефект неравномерно по повърхността с помощта на четката Дезире, като използвате къси движения на кръст. След около 10-15 минути, когато продуктът започне да изсъхва, минете леко посредством кръстосани движения с пластмасовата шпакла Дезире, за да постигнете желания краен ефект. При цветове с по-малко изразена покривност, нанесете по-голямо количество от продукта за постигане на добър краен ефект. След около 24 часа, нанесете 2 или 3 слоя от защитния лак Адилукс с късовлакнесто мече, за да постигнете желания блясък. Може да създадете изкуствени фуги и белези с помощта на маркера, предоставен в комплекта. Препоръчително е да отбележите предварително вашите фуги с молив, за да избегнете грешки. Сега може да се насладите на изключителното и невероятно дизайнерско покритие, което сте създали. Изключителен представител на Адиколор за България – Теразит ЕООД. Повече информация за продуктите може да намерите на adicolor.bg.